Здравейте, потребители на Geekbox, аз съм Дъвчета Вокал и днес снимаме мапа на Captain Hero и Футбол Роналдо. Играх до преди малко, затова съм така и фернах и почнах от начало на път. И вземя на лего. Мапа може да се играе максимум 3, ако си един вземя на фон. Здравейте, това е мечер мапа на Captain Hero и на Футбол Роналдо. Правила без че само не може, ако не можеш да видиш някое изпитание, играе на нормал. Майче играе на нормал. Ха-ха-ха. Словак. Не знам. Гати трудното е. Fuck you, man! Fuck you, the beach! Значи трябва, Yes, oh my god. Намери, че, ти ми на лесния джъм, намери честа с бутона и ползвай изхода. Окей. Сега ще ги намерим. 2 шанса. Ти ми на лесния лабиринт, браво. Влеза си. Шанс, много шанс. Търся бутоните. Бутон намерих. Сега вече помня къде е. Ето там. Премина и това е изпитание. Намери скрития чест и ще разбереш какво да правиш. Само една конка трябва да взема. Окей. И тук увеличавам. Забързване на мобилите. Не знам какво е. Мага. Мага. Да. Ето намерихме. Какво пише? Намери 2 честа. Не. Pleasure Plate ми е по-удобно. Предполагам, че това е джъмп. Фък. Омага. Къде? Стига е! Бягай. Брати ми на джъмп. Внимавай, влакчета понякога са опасни. Ома... Не, това. Бръм. Фук! Добре.
Може да ти трябва. Чакайте само да спрете по нещо. Това предполагам, тук има спаунери. Обаче не виждам. Защо игра написва, бе? Okay. What the fuck is this? Още един чекът. Да има. Окей, чекът. Какво правиш, бе? Идвам туалетно. Чатиш ли? Не. Да, не играеш? А? Да. Какво играеш? Майка. На тренировка ходиш ли, бе? Болят ме птици. От какво? Ами, не знам. Да, много топка. Показва Така ли? Да. Как е спука? Еми, показва много Ръка да. с този големия пръст, а? Никога не е това голема. Мишок. Завърши мача. Испания Ирландия. Значи беше 3-1. 3-1. 4-2. Но, вярно 4-0. Оле, па! Оле, това е! Аз не мисля, че друг си. Това е малко хубаво шлях. Това е много. Не. Ха-ха, виж. Това е мапа на Captain Hero и футбол на. Надявам се да ти е харесал. Снимал, благодарим ти. Какво правиш още тук, бе? Я бека от това. И да, това е мапа, хареса ми и до следващия.